О, здравейте престъпници, аз съм Рос, това е 13 епизод фатален, ако не се лъжа. А вие сте с най-големия гангстер тук, CJ. Боксерките на сърца. Язи за пръв път на OG не ми иска някакво тъпо време. This may be my last chance to get her. Okay, so what's the plan? Well, I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds boom-bastic fantastic. Alright, so what you want me to do? I want you to get ready for the park and get some girls, man. Okay. Get some real fly girls, yeah. You know what I'm saying? The ones in the bikinis and shit, uh-huh. The videos. That's what I'm talking about. I told you, brother, I'm the chronicle of our struggles, the voice of the families, like Moses, only keeping it real. You said it. You know what I'm saying? Идиот. Така, аре да ходим. Купете си нови дрехи и си направете прическа след между 6 и 8 часа вечерта. Може би ще е една мисия отново за този епизод, защото бая време ще ни отнеме. Аре, тъкво ще преведем CJ в нормален вид. Но след това, ако има много протестиращи за това, че съм го облякал като истински гангстер, ще му върна този му вид с боксерките на сърчеса. Така. Груса. Така, добре. Shift. Така, нека да го видим. Не. не така. Не. Искам нещо по-готино. Искам така, бе. Добре, хареса ми така. Ами... Окей. С розова коса съм вече. Това много ми напомня на Saints Row The Third. И сега си купим нови дрехи. Оооо, какво? Ааа, behind you! Чакай. Ела, тук ти попитам нещо. Ела, а така, ауди. Чакай сега. Стой там! Не! Не бягай от мен, венята не раня. Но колата ще го направи. Така, ай сега толкова. Убих я, но това не е начин. Да продължавам, има време до 18 часа. Да. Просто страхотна кола. За откъде ще намеря такъв магазин ми е интересно. Ето тук има един всъщност. Нека на обратно. И да видим какво ще се случва на това парти. Често казвам, исках да направя само един епизод, обаче, за жалост, няма да стигне времето от толкова фусти на едно място. Ай, гледай го! Абе, той 50 cent! Е, 50! 50, чакай! Чакай! 50! О, ето, вижте, не е ли като 50 cent? Нимай! Бягай от тука! Бягай от тука! Цинго! Бягай от тука, бе! Бей го. Как те? Опа! О, колко много пари! Леле! Шмоска пе вече баница с боза. Няма да съм само на баница. Така. Тук не е като на четворката, нали? В смисъл трябва да вляза в някаква... Да, видях всъщност къде. Train hard! Така, това е нещо спортен магазин. И ще бъде много яко. Туристическа буза. Това е туристическа буза. Добре, чакай малко сега. А те въобще не ми дават пари на мисиите, между другото. Ето, туристическа буза, нека да видим. А, мисля, че почва да се ходи с прическата. Взимаме го. $30, спестихме $55. Ей, икономия трябва. В днешно време много икономия трябва. Нека да отидем вече на долнището. Боксинг къщ...
Я, това. Ако... Не. CJ просто е най-великия, не знам. Най-великия. Така, нека все пак дриблерка сега ще е, това искам да е. Мисля, че ще му отива на... Не, не ми хареса. Туристически гащи тогава ще пробвам. Жалко, че толкова бавно става при обличането. Ми трябва да е с къси гащи, с дълги. А, така. CJ. За $80 те направихме още по-голям палячо. Така. Обувки? Туристически няма ли? Искам... Бели платненки, мисля, че добре. А, така? Не, мисля, че много добре до момента. Така... $70 за платненки. В Америка никога няма хора аз. Никога в САЩ, просто никога. Вече ме отказаха. Ланец Сейнц, я да видим. Ей, бре. Ай, взимам го. Колко долара? 25. А тук е много скъпо и гати скъпия магазин. Аз убих тук един човек, не мога да се платя за аксесуарите в магазина. Така, черен, за да не се вижда. Ай, покажи си новия часовник, а така. Така. $700 данок! Мале! Заболяваме сърцето, бе! Авиаторски? Слънчеви очила, мисля, че ще му отиват най-до... Ей, терминатор, я видим. Няма ли ми искаш $1500 сега за тези очила? $150! Мале, е... Повече този магазин никога не влизам. Само ще ги ограбвам. И нека да вземем една шапка. Пълнолицева каска? Няма да е тая. Ще бъде странно. Но мислиш ли, че това ще бъде по-добре? Е, това го взимам. О, да. Колко долара струва? $40. Е, ефтинко така. С оглед на другите цени в магазина. С оглед на инфлацията и скоро хиперинфлацията. Мисля, че е много добре. И ето го новият образ на CJ. Така, айде да видим сега какво ще кажете. Нали, в момента съм Джейсън, CJ Джейсъна. Айде да видим. Да. Да. Не, бе! Езе! Ами... Аре при OG. И така, CJ Jason Hicks. Това е новият девиз на нашия герой в GTA San Andreas. Така, доста голяма промяна. Чувствам се много развълнуван от това как ще ме възприемат околните. Е, тук вляво, за някакъв полицай ще бачкаме. Поне така мисля, така ми се обади. Но все още има време. О, чакай. Айде, брат. Дай на GSM колата, че... И нека да отнесем вратата на старата кола. Тъпък не може, господи. Не! Чичко полицай ще го бъсна. И нека да им какво ще тая на това парти, все пак, нали, за него се обличахме, макар че много време мина. Те ме изкарахаме, че 4 часа съм стоял в магазина, което е, не знам. Наживо, ако стоя 1 час, ще е някакво... Че, Рос, какво ти става? Ами, не знам. Угаждам. Сега, къде подявайте това нещо? Ако можех да се тунинговам и колата, мисля, че мога, но сега точно няма да стане. Сега трябва да намеря къде е това парти. О, това е в моя квартал. Всъщност.
Чакай, аз съм с предимство. Аз съм с предимство, бе. Видя ли какво стана за Север? Глю. Айде. Полицията обаче, въобще не е пука, за кой? Брат, нали това е най-същата мисия? Ие! Но, ие! Ие! Кучка, за гейнстер! О, драздещия, драздещия! Damn, man, this lyrics is horrible. That dude needs some work, man. Hell shit. What up, fellas? Hey, what's up with you, baby? So you back on the block, huh? Hell yeah. You a real killer, huh? What he done that I ain't, huh? Hey, a baller's posse's about to roll. Oh. Looks like we backed them ballers against the wall, huh? Hey, CJ, strap up. Scroll Street. О, айде, битката. Това даже може да е втора мисия. Нямам представа. Добре, добре, добре. Нямам търпение да видим каква ще е тая мисия. До тук определено не съм стигал в играта. Особено да обичам CJ по този начин. Това ще ми е номерата просто. О, те идват сам ли? Ще има хедшот. Добре, как може да карат такива брички, не мога да разбера. Гати гангстерите, вместо да дойдат с лимузина, баба. Тап, да. Какво са? Те не са мои, нали? Чай. То не умира той, бе. А, вау. Така, къде е силата на бан? Хечот! Готов си. О, нинджи. Ха-ха-ха-ха-ха. Собаци. Ай, стигай. Аре, мри бе! Мри бе, копренце! Тога, тук е наш човек. Оооо, какво става тук, бе? Край! Не! Не искам да умирам! Не! Не. Така. Пробваме наново. Дано да стане. Пуй ми! Оу, не, нека бе! Защо ме стреляте само, бе? А, стига ме стреляте! Така, оо, те само ме стреляте, истина, бе! Стига! Пуй ми! Така? Ох, има още копенеца. Ей, сега ще ви покажа как прави един истински гангстер. Аре? О, аз не мога да влизам в колите. Така, това бък ли е случайно? Или... Моля те, това са последните... Така, още ли има? Мамка, защо всички по мен стреляха? И пак шибаното уважение. Искам пари. Само $1000 има, майко! Искам пари, ей, не мога да си купя една каска там, часовник, бе, за
Ти имаш ли пари, маце? А? Виждам, че имаш... нямаш пари за сутиена, ама имаш за мен пари. Я... Пойми това! Пойми! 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 Очакай, че ще му убиве! А така, убиваме! А така! Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Виждаш ли моята банда, кучко? А, това е супер яко! Сега ще гонят, докато не я убият. Проститутката, която не ми даде пари. Вижте, не обвинявам. О, да, ще сега кола да я преследваш. Чакай, не мери! Чакай, искам да гледам. А, май оставиха. Добре, както и да я паркирам колата, влизам в гаража, чао ви казвам, следващия път и след около 250-300 гледания ще продължим с 14 епизод, ако не се лъжа, естествено, до тогава.